Монстъре, ела да ти запаля свещичката. Смъжа го! Добре. Нямам си никаква идея как са минали 3 месеца от последният епизод на Фасмофобия. Буквално ми се струва сякаш беше вчера, когато го качих. Обаче няма значение, защото днес ще гледате точно това. Добре дошли в следващият епизод на Фасмофобия. Предният е събрал 2300 лайка и не много хора са го гледали. Така че най-вероятно поради тази причина не съм снимал скоро на играта. Но, за да не се случва това, искам днес да счупите тежко лайк бутона и да минем 5000 лайка. А колкото до цифрата с абонатите, другият месец ще правим 24 часов стрим по този случай. С достигането на 500 000 абоната, ако някой не се досеща. Така че много тежко трябва да настъпим педала и да ги стигнем възможно най-скоро. Разбира се, включете си и камбанката след като се абонирате, за да получавате известия когато качвам. Хера? Ела хера. А сега с хера ви пожелаваме приятно гледане. Монстъре, дай реди бе! Какво е това бе? Не мога да го прочета. Термометърче, федерче и видеокамера. Ай, те вече влязоха и го хванаха! Тази къща е на 3 етажа, да знаете. Така. Отваря на врата. Е 4 градуса. Едно! Едно градусче! Едно градусче тука по стълбите. Едно. Минус едно, така че... Е така де, но едно. Едно! Едно и две! Тука при мен! Мисля, че е тук. Мой да е от горната част на... Мин. Ема тука. Чакай малко. Мой да е на втори етаж, между другите. 0,9. Абе ние ми... 0,8. Намерихме ли кукала? Май не го. Не. Ако някой има... За фингърпринтове да дойде на втори етаж, има едно нещо отворено. На миналата къща аз го намерих кукала. И сега пак. Аз така. Имам ли? Да бе, я го взех. Тук какво имаме? О! 1,5, 1,6. Е, тук е нефа всичко. Сашко? Това фенер много не помага. Плащам се. Отвори някъде врата. Да, чух. На втория етаж има вече няколко отворени врати, дете са ги пипали. А, фингърпринт се отбелязвайте. Това с снимката ли го направи? Да. Добре, фингърпринт. Спауна се! Ето го! Снимай! Снимал го. На първи етаж! Снимал го. Даже две снимки му направих. Там ли трябва да е? Аз стига съм гледала, аз че. Колко имам? 3. Е. Я да видим там как е темпер. Минус 0,8. Как си го... Как го разбра минус 0,8? Не знам, знам за колко... Да, тук е минус... А, минус 2,5, минус 2,5, тук е. Добре. Така. Не виждам нищо друго. Махам се от тука. Стойте. Ох, добре, че беше на първият етаж. Леле, има шанс да е демон. Няма как да е Дотс. Ти чу останалите. Трябва да... Аз може, мисля, че може джин. А, няма орбове, няма орбове. Джин, демон или мимик. Да, не, джин ще май ще. Защото имаме по много си играе. Ми... Сега ще разберем. Дайте да му оставим една книга, може да е писател и този. И да говориме с него. Направо взима и двете книги. Стоя с EMF през цялото време. Какво? Ще стоя с EMF през цялото време, ще го дебна. Добре. Ей, даже и химикалка са добавили. Това преди имаше ли го? Майче имаше химикалка преди. Не знам. Така. Колко? 5! Джин е! Джин! Така. Еми... Ма чакай че. Е, няма какво да чакаме, то това е. А, да. Еми, айде да видим мисиите. Така. Ти беше бързо. Дай, че... Да, понякога са много бързи. Има ли нужда от сода да солим болката му?
Трябва да духа свещи. Аз ще му я духна. И смъчтик. Не, ти зими смъчти, който аз съм със свещите. Аз дай свещата. Не, аз нямам нищо сега. Така, трябва веднъж да почиста с смъчтик и веднъж да хвърля по него. Аз предлагам едното да не го правим. Какво ще кажете? Ела тука, чадо мое! Папа Василий те освещава! И там каквото се прави! Не се добре. Амин! Хич, не се добре. А, издуха свеща! What? Да, обаче... Не зачете това с мъчтика. Няма как да не го е зачел. Ми не го зачете. Книгата не го драсква. Да си сменил стаята? Да. Сменил се и стаята, явно. Мизерник! Чека, не може да е? Всеки момент ще почне да ни гони като влезам. Искаме ли да влизаме пак? Да, разбира се, нищо не сме направили. Добре. Ще минем всичко. А едното няма как да го минем, защото имаме само един смъчстик. Имаме два, тук имаше. Някой го е взел другия. Е, аз го използвах, но той си сменил стаята. И мисията не се изпълни. Имаше още един смъчстик. Но... Имаме само два. Ми само два са... Монстъри, лара ти запада свещичката. Имаш още един. Стой да ти запада свещичката, бе. Е, да. И без това, давай. Какво? Не съм снимал и духа и без това, влизай. Е, Сашко го е снимала. Аз го снимала. Аз ще още, ще още. Цяло фото се ще го направим, влизай. Добре. Ама трябва да намерим къде се спамва сега, смени си локацията. Е, Тошко, къде се спамваш, бе? Ева, намерих, виж какво намерих, ева, виж какво намерих. Какво? Ооо. Ооо. Кой ще играе? Не. Някой умря! What? Как бе? He's already dead. Смъчнах го? И нямам повече камера. Добре, ама аз го смъчнах, защо умря? Виж, виж, зачела и двете, what? Добре, това е необяснимо. Ае. Много странно. Добре, поне го оцелихме. Нищо не е странно. Какво му е странно? Е, как те опита, не го смъчнах? Да, ама той после тръгна пак към същата посока, към която гонеше без това. Е, бак ти върза ли, брат? Той беше някакъв пи... Какво е и бил? И клечеше докато ходеше. Е така клечеше докато ходеше и беше с пиратски дри. Да бе, знам гония с сръбчето. Мале, Сашко, да, обладана. И просто ми влезе и ми каза ява тук момче. Ама аз чух, че спря да преследва до предните две врати. Той спря и после пак почна. Бах ти вързали, а ти що не дойде при мене там отзад? Ами, щото фенера ми не толкова беше тъмен, че не виждах нищо и просто не бих се в някакъв ъгъл. Аз се скрих зад хладилника. И оцеля зад ходил, е бах ти вързалото животно си. Опаля, добре дошли при Жан Декстър, майко. Жан Клод Ван Дам. Нали? Е, кой ми взема книгата, веднага е вън. Защо нямам фенер? Не, имаш, как ще нямаш? Ето това големия, сивия. Стига бе, брат! О, не, вие сте, нямам думи. Без коментар. Е, утрепки! Детския фенер ми дароха, брат. Как бе, виж го какъв е сив и голям. Да. Прекрасно. Добре, че ни е черен.
Сашко! Много ги разбираш пък ти! Така. Ще трябва да гледам тука като... не знам какво. What? Я чайте да пустим тока. Пет ИМФ, пет ИМФ, пет ИМФ, пет! Па сега да го снимаш ти тука. Една... ама... ИМФ 5 бе, маняци! Добре бе, не ми пука, ела тука. Пустете тока! Чайте му ста книга да пише. Някой ще пусти ли тока? Не. Какво да снимам? Нямам камера! Добре бе, имаш и Сашко, снимахме го, махай се от тук и чезе. Е, за какво ме викаш тогава? Защото мисля, че е в тебе. Какво правим са? Аз... пускаме... ток! Ето го. Така, разгиле, светина. Отивам за видеокамера, аз съм оставил книга долу. Леле, то слънцето ще изгрее скоро. За какво дойдох аз? Аха. Вземи доста прожектор ти. Добре бе, добре. Чедо, ела да те покръстя. Ми долу е 13 градуса. Ей, тука. Ей, тука беше. Доста прожектор, нещо друго. Точно и тук. А, блъсна нещо и тука. Няма нищо. Мама мия. Where are you? Има ли шанс да е фейкнал? Носиш ли дот? Нося, нося и за отпечатъци. Брат, ти 3 часа ги носиш. Чакай направо, стой. Мизерника, а не, не изгаси от тока. Кво имаме? Motion sensor. Motion sensor и... да говоря. Абе, жален ли се казваше той, бе? Няма значение. Айде, лате! Кво рече? How old are you? Are you here? Where are you? Are you here? О, по-долу ли говори, бе? Да. Няма, брат, не говори. А дали не се е преместил? Май мина на... а, не, то може и ви да сте минали. Я да видя, те или духа е минал там. Между другото, той е бил активен допреди малко, но не е минал през motion сензора, което значи, че може и да не е там. Много странно. Их така като стане по 3 часа да не можем да го намерим, много мразя. Ет, Генадуса в едно, отстайте долу. Той е направил неща. В едно. Научи се на български. Гони ли? Порежа. Ма той май спря да гони. Спря, спря. Долу беше, нали? Кво, къде бе? В стаичката там, дед ви показах е. Не бе, Васил говоря. Що си взял този трион, бе? Аз го стреснах, затова спря да гони. Нападнах го трион. Чакай малко. В стаичката ли? Да. В коя? Ми, във втората.
Нахвърляла е там мени неща, тук като влезеш и ги видиш. Ага. Еми, давайте тогава аз и ти да нагълтаме хапчета и монстъра да изчака отвън. Аз със стрюна ли да вляза? Не, ти ама ще изчакаш. Ама вече, но. Е, няма глътни да още едно. Стрюна влиза. Не, монстъра ще изчакаш, глътни там, Сашко. Ма трябва да за отпечата си да проверим. Изчакай първо да наредим нещата. Монстъре! Не стига, че игра с бебешкия фенер, па и... Чай, стой да пусна тока първо, не бързай. Вижте, не се размените фенерите просто. А, ма той не го е гасил. Мисля, че знам кой е духа. Монстъре, виждам, че си на вратата. И аз виждам, че си на вратата. Имаше един дух, който гони, той? Обаче е бавен. Да, знам. Той ще отменя ма подгони, обаче не можа да ма стигне. Много си бърза била. Да. Чакай. Хвърли кръст всичко вътре. Всичко вътре е. Я. Мради да видя с камерата за... Еми няма нищо. Хвърли нещо току-що. Пред мен. Добре. Чакай. Are you here? Излез, излез, Сашко. Where are you? Излез, бе. Монстъра, ще го спалнеш и ще ти щупа главата. Where are you? Хей! Сашко, ще умреш, монстъра се опитва да бъгне. Чеки, че проговори ми. Проговори, добре. I'm Spirit dying box. To you, ми каза нещо подобно. Кво ти е казал? I'm dying to you. Еее! Нещо от орда. Значи има шанс за това, няма шанс за голд турбове. Еми, търсим или дос прожектор? Или писане в книга, или... Фризинг, които ги няма. Нека, цяло всичко търсим без фингърпринт. Ми е голсо. Еми, или ще пише в книгата, или ще има дос прожектор. Ама аз дос прожектор не виждам. Аз сложих един в стрета. А, ето го бе! А, видях го! А, дос прожектор, открихме кой е. Минада? Да, райт. Еми... Силата му е, че не, почти никога не пипа земята, което значи, че не може да бъде хванат с фудстепове. Слабостта му е, че го е страх от сол. Страх от мен ли? Какво? От сол! Я дай да наръзам сол! Да блокираме не, като... Не, не го е страх, не го е страх, повярвай ми. Е, да! Предполагам. Просто няма да стъпи. Това е... Е, даде за тази работа, дайте ще разслагаме малко сол за разобикана. И някой трябва да го смъджне. Добре. Вземи ти солта, аз ще смъджвам. Окей. Айде. И гасиме лампите направо, за да направим ръжби. Някой ще умре. Да, но не съм аз. Монстре, влез бе, жена, нали искаш да влезеш? Чувствам го. Чай, че взех втори смъч. Той го е страх. Гасим. We have soul! Манджа! Ще ти направим... You want soul for your manja? Сашко, good English. Yeah, yeah, I know, I know. Кой първо? Кой хвърля първо? Който успее. А някой трябва да снима между другото, това ще бъде епично. Ми Сашкото да снимам, махай се от... Изчезвай! Ич! Няма ли някаква игра, нали? Във всяка къща пуска някаква игра. Чакай малко. Е, манете го тоя кръст, че ще го... На разпит пред лице. Дали? Я мради бе! Картунчо! И аз не го виждам. А той влезе, още влезе. Подрежда. Ето, вътре, вътре, аз мисля, че е майстор на гипс картони той. Монстър, защо го хвърли? Събира в касетката неща. Пазарувам си. Вземи си смъджа.
Вземи си смъджа! Ай да си напозарувам първо! Ще умреш! Бъц! Ей, а виж ти какви клещи си намерих. Тях. Резачки ли са тия? Два чука и едни клещи. Браво, браво. А един спрей? Няколко ще правим спрей, обир. Само един. Обирай каквото можеш. Аз чакам с мъджа за всеки случай. Не спринтвай! Смъжа го! Затвори! Беги! Еми, мисля, че сме готови. Майче да. Добре, че беше бавен, Дартак. Провокирах го. Ама по купите ли останаха долу? Еми... То какво трябваше да... А, да. Само бутилница ще да си направя. А, готови сме, всичко е тип-топ, айде! Маркирах ли го само да видя? Добре, маркиране. Айде, GG! Easy peasy! Опала! Ей, колко кинта ще взем? Мали. И колко взе? Бонус ми... 180 взех, не! 195! Аха, така. Ти колко взе? Ей, аз толкова, всички добре. Сме взели еднакво. И така хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.